И здравейте хора, добре дошли в новото видео, където ще снимаме много време заедно. И сега ще спусна моята камера. Опа, чакайте. Чакайте малко да големя. Така. И сега ще звъним на странни номера. Сега съм на тук. Сега ще отидем на едно малко по-тихо место. Ето. Седна там. Мама! Чайте хора за малко. Пак продължава видеото. Сега отиваме. Седнаме при бар пица пенките. Ето тук. И ще снимаме някъде. Не, тук има много хора. Не мога да се скажа. Ако нещо много странно ще има. Иначе може и някой час да се снима. Така ще седнем някъде. Там ще има и някой теб. Айде, тук седнем. И сега отиваме да звъним. Вие никога не се пробвайте на това, защото може да ви се плаща сметка. И сега ще звъним на първия номер, където много хора могат да го знаят. Където се казва 1000. Аз съм звънкал много пъти на него. Сега... Ето тук се пише. На 14 юли съм много да се виждат нещата. Ето вече може тук. Може. И сега другият номер е да видим 8888888. Сега ще се звърнем на някой друг. Където се казва Баба Натък. Това е една баба. Ето, тук. Ето. Ето тази. Баба Натък. Чайте да ги блокирам. Не люби историята. Това не е за история. Къде блокиране? Айде изтрива. Къде изтрива? Ето, опа. Не откъпе, брат. Стига, бе. Сега съм 1000. Нямам се хората толкова. Прекъсвам, но хайде, започваме. И третият номер е точно...
999. Не, хора, обърках се. То номер никога не го звънете, защото един път избърках на този номер и това е било 111 и забавка ще да ме арестуват. Един път ми излезе много голяма сметка. Ако забъркате, никога не звънете. Никога не звънете. И иначе може да си плати много пари сметка или да ви арестуват. И сега другото е 888 333 111 222 666 888. Това е на психиатрична болница изоставена. Сега ще го не. Звънна. Той ми затвори май. И той да го ще сега. Също това. Вече снимам 6 минути. Това е много хубаво. Съм забравил много номери и трябва да отида да проверя в Google за номери. Сега ще проверя. Чакайте малко. И хората тук ще разберат, че има един номер, където е 0, много хора го знаят, 0888, не, 9 осмици, една нулева и 9 осмици. Става. Телефон се ли ми пред? Айде бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И хората тук ще разбрах, че това е номер на именобиец, където той е създал нещо си така, където
Ако звънеш, това все едно се рече, че си в играта на ужасите. И за малко ще я затворя. Хайде, ще се видим във втора част.